хора, днес ще играем Brawl Stars. Както виждате, съм на 48. Ще вземе много парички, подпишем се на Brawl Pass. Сега ще имам много време. Тук ако видите, направо ще се гръмите, обещавам. Тук толкова много се развил от предните видеа. Първото видео имах няколко все героичета, постоянно там много за Честър. Да, това не така ще го виждате. Както знаете, видяхте от профила ми, някой може да са видяли, че имам Кенджи. Но за това за Кенджи няма се гръмните. Нещо друго на Кенджи ще се гръмните. Сега затворете очи. Моля. И отворете. Сега. Както виждате, имам този Кенджи. Да ви кажа ли как се взимаше преди? Там отваряш суща много и те ти издават, като събереш суща и го дават безплатно. И като събереш, и как беше? И като вземеш Кенджи си получаваш скина. Някои хора могат да помнят видеото, което играх за първи път Brawl Stars. Поканах акаунта, казах, че го имам този скин и все напълно го имам. Както виждате. По-старите членове на канала може да го гледат, т.е. да си го спомнят. И хора, само да ви кажа, че вече моя канал е на една година почти. От няколко месеца. И моя канал е на една година. На една година е моя канал още малко. Тъй, че хора, когато станем на една година с моя канал, правя най-якото видео. Тоест най-якия стрим. Ако знаем как да е. Ще се опитам хора да го пусна на компютъра, то стрим. Значи много скоро. Или пишете ако събере до другата седмица това видео 10 гледания или 2 харесвания, ще направя стрим. Ако сме на 11 гледания и на 5 лайка, ще направя най-дългото и яко видео. Бащана. До другата седмица да видим колко ще е събрало това видео. Според мен не ми се вяра много да е събрало, но сега започвам да играем на Brawl Ball. Видим целият Brawl Pass, но трудно. 3 победи, окей. Почваме, хора. Ще борим за 500. До вчера играх. Почти цяла нощ не съм спал. Вчера играх много на Brawl Stars. Вчера съм спал. И хора, ще направя едно видео на една много стара игра на компютъра от баща ми, от времето на баща ми. Той някой ми я изтегли и я игра сега много готина. Една с пушки трябва да изгадаш загад в джунглата, което е много добра игра, с чудовища. Може някой да е страшна, но карайте. Сега почвам да играм. Хората скрипват за Кенджи. Сега ради, ако го чуи, го махам от клана.
отваряте, ако ви се падне утре, има шанс да ви се падне Кенджи или Казето. Това са шансовете. Или пък да ви се... Най-малкият шанс да се падне е Казето и някакъв рера герой. Тъй, че това е най-малкият шанс да се паднат някои неща. Тъй, че... Така видях, но не знам как беше толкова след... После 2 митска колетки там скара. Може играме на... Оме. Тру. Да играме 3 мача. Да е посигурно. Хора, я пишете в коментарите как се казвате в Brawl Stars. Да ги дам за приятели. Или елате в моя клан, който иска да идва. Който ще иска да идва. Много е лесно. Ама хора, ради... Ако влезете... Това е редно, че съм го правил, да го знам аз. What is team defense? Какво? Моя тим е умрял. Не, защо съм жив? Аз малко съм я позабрал тази игра. Защото не съм не играл, ама вчера я играх много. Кои са тези животи, бе, хора? Да са малко повече животи. Какво стана? Кои са тези нови животи? Кои са тези нови животи, бе? Май разбрах. Разбрах, хора. Тук, ако са жълти, значи са двама. Ако е червен, значи един. Та игра, нищо не я разбирам сега. Даже не знам как да се свържа. Да играем един с друг. Не знам как да го направя. Тук сега са двама. Добре, да сме на второ. И хора, отваряме сферер. Ще вземе и подарък. Ай, почваме, хора. Хора, аз сега си гледам телевизия и съм се опънал на леглото. Защото сега знаете ли колко е часа? 18:18, пожелайте с нещо, хора. Сега 18:18. Аз пожелах, не ми казвайте в коментарите. Бягай. Не боя се. Защо, бе? Че ще разбирам малко руски. Да се бой друг. Те какво ще означава? Айде, почваме. Хора, ако не знаете, има много бог там. Аз вече на Мортис на едно.
от бро толкова гледах. И гледах, че има яки нови скинове. Той има бъфи. То сега да дойде. Да си го вземе. О, не. Той е тъп, що я ги взема. 12 не решава ги вземи. Той колко има? 12. А, не, той от тия... Ако... Абе, просто... Ще ми поставиш тука. А не, сте умара и... Може да сме направо на едно. Сме се преродили. Нула сме... Някакви други глупости, браво, Морс. Браво, Морс. Браво. Браво на мен, ама нищо. Пардон. Супер. 700. Добре, 700. Ох, много чапки. Някъде около 300 ще смете, че хора сега на това видео взимаме целият бро пас. Не ме интересува. Трябва да го паузирам. Хора. От той не ще остатъчно сабър. Не знам колко мога не смятам. Да. Айде, добре. Бил чисти. Малко. Ай сега, отваряме. Разбира се, че рер. Известно. Айде хора, последните кредити от бро паса. Ех, нямам някакви джелове.
на Леорлу, Таралу, гаджета. Кой по-вълшебен. Хора, официално ви казвам, че вземем целия брofast. Видях, че ще спечеля с Елпримо. Аз с Елпримо съм пълно про. Да ми казва колко голям просто с Елпримо. Сега ги избивам. Той ми е третия най-силен да купи. После Дарио, после това Едгар. Той ми е на макс на почти. Още малко е на макс на тя, ама не е още. Това не знае. Това умираше веднага. Това страшно жълт никой няма време, аз ще го взема. Добре, това го взема. Съм магически. И ми види. И бегам на къп. Трябва да убием това мамия, защото селен. Огънят ще трябва да убия. Как ми това се бегам? Аз търся... Ооо! Кой скачаш на бой, бе? Не, на бойната зона съм. Ай, умирам. Чао, хора. Сигурно си умираме. Разбира се. Оцелях. О, не, той ще ме изкърти, той на 1000. 600 демидж повече. О, не то. Не. Хора над нас. Моля те. Хора, официално ви казвам. Чао на брofast. Ой, айде! Целият брofast. Го взех за пореден път. Легендари, хора. Лайкнете видеото. Да даде нещо добро. Хора, само 2 епични и събирам всички епични. Yes! Хора, миналото видео на Brawl Stars ще разцъквам тези, които съм ги разцъквал на видео. Това е Бони, Лола, Сквик, Кенджи, Берис, Шейд, Джуджу, Гиги, Коле, Зиги, Фанк, Нани и сам накрая. Аз не пиша още някой, не си изпросил още някой герой, ама хора взехме сам, което е много добре. Хора, това беше видеото за днес. От мен цел.